Това е. Как по друг начин искате да започнем такъв ден? Освен с едно кафе. Кафето е готово. Аз съм готов зечен. Започваме сега. След сутрешното кафе е време да обелим сутрешния чесън. Защото без кафе, не, без чесън кафето какво е? Чесън всъщност е резултатът, че ще имам курс за паста. Но днес тема на разговор ще е нещо съвсем различно. За пореден ден основни герои в нашето видео ще бъдат Ави и неговия братовче. Сладки Ави. Каква е разликата? Казах ви и онзи ден, че Ави, в този симпатичен клас, който всеки път така сериозно помирисвам, съдържа само брашно, вода и нищо друго. Докато сладката версия, която използвам за козунаци и за сладки хлябове, за бриоши, за хала и за подобни неща, съдържа и захар. Има определена разлика в аромата, а сега ще ви покажа и разликата в външния вид. Гледайте внимателно, няма да повтарям. Запознайте се с Ари отблизо. Това е неговата сладка версия. Вижте каква разлика има. Всъщност, двата буркана с квас са захранени по едно и също време, с нощи в 10 часа, което означава точно преди 12 часа. Разликата може да видите сами. Ави е спаднал, спихнал или както искате му кажете, докато сладки Ави все още е активен, има мощ. Това се дължи на захарта, която сме добавили в кваса. Разликата всъщност е в тази захар. Това е захарта, която използваме, една обикновена бяла, кристална. Няма да казвам коя марка. Проблема при нея е, че захарта е с доста сложна молекулна структура и много трудно дрождите могат директно да си я хапнат. Затова им трябва време да отделят ензими и да разградят сложните захари на прости захари. Тогава вече могат да ги хапнат спокойно и да отделят това, което трябва да отделят въглероден диоксид и етанол. Затова и сладкия Ави е доста по-потентен в момента, отколкото стандартният ни квас. Тъй като на стандартния квас му трябва около 4-6 часа, за да стигне пик, докато при сладкия квас е необходимо почти двойно време. Надявам се да съм обяснил това, което пропуснах онзи ден. Намерете ни във Facebook, посетете и нашия сайт. На него има рецепта как да си направите Ави. Вие може да го кръстите по различен начин, не е задължително да се казва Ави. Също така има и рецепти за хляб с квас. Предполагам, че тази година ще се постараем да направим и рецепта за козунаци. Аз ще си отчупя парче козунак. Ви оставям да си прекарате средата както му е реда. Аз продължавам да си подготвям курса за паста.